Скъпи гости на град Стара Загора, почитатели на класическата музика, приятели на маестро Къшев и на всички нас, от името на ръководството на Стара Загора, от името на всички колеги, солисти, искам да поднеса моите поздравления и колеги и на колегите на маестро Къшев. Това за мен е огромна чест и много се вълнувам в момента, за което мога да бъда извинена. На първо място искам да поднеса поздравителният адрес от директора на Старозагорската опера, господин Драганов. Тази мина като основен знак за дългогодишното творчество на маестро Къшев и специално от всички солисти на Стара Загора искам да поднеса този благодарствен букет с пожелание за още много творчески и съвместни изяви. Сега ще използвам и възможността лично да благодаря на, мога да го нарека, моят приятел Краси, за всичките съвместни творчески моменти, с които сме били щастливи през годините. Те са 13 набра от моя страна в този театър. И да изкажа надеждата си все още така да работим заедно с него. Името на хора при град, държавна опера град Стара Загора, и пожелаваме много здраве и творческо дълголетие. Заповядайте. Юбилей на колегата, на приятеля господин Красимир Къшев. Искаме да го поздравим по случай това, че 30 години е работил на тази сцена неуморно и с много човешко отношение към нас. От името на оркестъра на Държавна опера Стара Загора честитим този прекрасен юбилей с пожеланието преди всичко за много-много здраве и много и красиви и незабравими още емоции в името на музиката, на която сме се отдали, която е нашата тръпка и всичко в нашия живот и съдба. Честит юбилей! Летях поздравителния адрес е от господин Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора, инженер Георги Ранов, областен управител, госпожа Татьяна Станчева и управителен съвет на настоятелството на Държавна опера Стара Загора, музикалното жилище Кристина Морхова Стара Загора, Българска Божия църква Възраждане град Стара Загора и синдикална секция Прикатя подкрепа в Държавна опера Стара Загора. Някакси 30-те години и
изтекоха много бързо. Като се обърнеш назад, още се виждаме и там как влизам на първия си дипломен концерт тук. Всъщност в нашия оркестър има хора, които ме посрещаха тогава. Може ли да станат? Тези, които стоят на този концерт. Искам вашите аплаузи за тези гърни хора на опера. На всичко. И потече, и потече, премиера след премиера. Всъщност, аз съм благодарен на моята опера и на мира на праха му, майстор Димитров, който ми даде директно възможност да работя. Той просто не ме държа без работа. Още с първия ден. Още с първия ден. И така 30 години. Не съм се приготвил никакви речи. Единственото, което съм благодарен на Господ, че ме е дарил със здраве, с едно хубаво семейство, с едни хубави колеги, особено моите най-близки на сърцето, винаги са ми били слабост в оркестъра. Много съм ви благодарен и конкретно за тази вечер, защото бяхте блестящи. Аплаузи за оркестъра на Държавния оркестър. Не защото имаше кошници, няма как да не спомена това, че в нашия град, казвам го като свидетел, казвам го с цялата увереност на това, което казвам. В нашия град, ако операта се е чувствала сигурна, спокойна, това е защото ви има вас, гражданите на град Стара Загора, които винаги в трудни моменти сте били до нас, и за това, че винаги ние сме имали едно ръководство на нашата община, което винаги е стояло до операта. Абсолютно винаги. Да всички години. И ако сме тук в нашия дом, това е защото тези хора решиха и казаха, че едни пари много наброй ще се изсипят тук, за да се отвори тази хубава сграда отново, да плесне и да бъде този концерт и всички други премиери тук, така че поклон. Като правата на любов. Аз повече няма да говоря. Всъщност, не знам, ако бихте искали, можем да ви посвирим още малко. Всъщност, интересна истината, специален бизнес сме подготвили, но аз мисля, че последното парче, което изсвирихме, прословутата фарандола от Арлезианката е добър повод за край на този концерт.